Така, последният записан към момента за изказване господин Радомирски. Заповядайте. Благодаря ви. Честно казано, не мислех да се изказвам, въпреки че този въпрос е много интересен за мен и го следя още от 2015 година, откакто се появиха първите по-сериозни разработки за него. Те бяха първите две, бяха на един шведски и един немски политолози и се съсредоточаваха преди всичко върху това, което днес не е Триморието, а именно геополитическите съображения за подобна инициатива. По-късно това беше развито по друг начин и аз приветствам този начин, по който се развива до сега Триморието в официалната му част. Но причина за моето изказване са две неща. Едното е това, което спомена президента Радев за Румъния. И аз като бивш посланник в Румъния няма как да не кажа две думи за тези прочути мостове, тъй като още когато бях аз посланник през 2010 година на срещата между тогавашния президент Първанов и румънския президент Бесеско беше подписан документ за 4 моста. Вярно, двата сегашни и още два. Новата идея, която аз изключително приветствам, е ако ние може да развием идеята за още 4 моста. Тогава, понеже вие, господин президент, споменахте и за прочутата магистрала, също от 20 години и повече Черно море, която именно поради различни съображения на Румъния и България не се развива на наша територия, развиха страни извън Черно море, извън Европейския съюз, въпреки че това е инициатива на Европейския съюз, беше решено тя да речем да минава в Силистра, да бъде построена магистралата, мост и хидроенергиен център, какъвто също тогава се говореше и беше записан в документи. За съжаление, вече 11 години всичко това остава като идея, като идейно ниво. И аз за това взех и думата, защото беше споменато от професор Дюлгерова, че ние в Източна Европа през последните, тя каза, мисля, 20 години, но аз ще кажа през последните 30 години, се нагледахме на един куп регионални и всякакви други инициативи, които станаха в по-голямата си част на идейно ниво, а не на практическо приложение. И от моя гледна точка, съгласен съм с това, което беше казано от някои от изказващите се, че информационна недостатъчност за Триморието има в България. И тя трябва да бъде увеличена, но тя не трябва да бъде преувеличена. Не трябва да създаваме изкуствени надежди. Казвам го защо? Защото, примерно, фонда, който поне аз съм чел до сега, предвиждаше се да бъде 5 милиарда. Американците казаха, че ще дадат 1 милиард, но до сега са дали 300 милиона. Другите страни, не всички са внесли задължителната вноска от 20 милиона. По-малко от половин милиард е събран. А чухте цифрите за президента, мисля, че каза трилиони, някои от изказващите се каза 600 милиарда. Това са проблемите на Източна Европа. Но дори да махнем всички тези проблеми и да кажем, че ще бъдат събрани дори 5 милиарда. Има огромен наплив. Аз ще ви кажа румънския. Какъв е румънският приоритетен проект? Той е Гданск-Констанца, така наречения Ситурут. И те работят за това вече 15 години, включително сега им стана приоритетен в Триморието, но той е един от главните им проекти и в парите, които сега очакваме всички големите пари от Европейския съюз през следващите години. Така че тук съм съгласен с господин Николов, който предупреди за проблемите с Гърция при сътрудничеството. Приветствам това, което направи президента, че ние решихме да предложим Гърция да бъде член. Абсолютно правилно решение, но трябва да отчитаме и проблемите с Гърция, които имаме, както и проблемите с Румъния. И тук се връщам на едно друго нещо, че ние трябва страшно много да обърнем внимание не само на Триморието, а на всички форми на регионалното сътрудничество. Ще взема за пример Триморието. Триморието е от 2016 година официална институция. До 2019, преди президента Радев да поеме инициативата, ние бяхме пасивни. И аз не обвинявам колегите от Външно министерство, защото нямаше политическа воля
в ръководството на страната. През 2019 година се обърнахме към Триморието. Но сега имаме нови инициативи. Те изникват буквално като гъби, регионални инициативи. Букурешката деветка, Люблинския формат, рязкото усилване на формата, който съществува 2012 година, Полша, Румъния, Турция. Само преди месец и половина в Букурещ се състоя, те бяха домакини на този формат, на който румънците поканиха Украйна и Грузия и искаха да въвлекат турците към него и към идеите, включително за членство в НАТО, да се борят за тези две държави и така нататък и така нататък. В Черно море едно сътрудничество между тези 5 страни, при което се наложи турците да направят след срещата официално изявление и да се откажат от всичко и да потвърдят, че формата продължава да бъде тристранен и няма да стане петстранен. Тоест има редица проблеми на регионалното сътрудничество, които ако пак бъдем пасивни в самото начало, когато се създават тези нови, никнещи като гъби регионални структури и по всяка вероятност, ако едната не успее, другата да бъде, ние трябва да го имаме предвид. Тук съм убеден, че Външно министерство може да се съсредоточи върху това, дори да вземе от други места потенциал, тъй като регионалното сътрудничество не беше приоритет според мен в последните 10 години на това Външно министерство. А то трябва да стане и тук съм съгласен и с професор Маруся Любчева. Черно море, както румънците винаги са подчертавали, че то за тях е главен външно-политически приоритет. Дори ако не стане за нас главен, поне да е един от основните. Благодаря ви за вниманието. Благодаря. Това беше един интересен поглед от румънска гледна точка и сравнение с Румъния, което, между другото, е доста показателно и актуално, защото двете страни се движим паралелно и в Европейския съюз и като цяло в своето развитие.